26 декември 1984 година милиционери и войници на комунистическия режим откриват огън срещу местното население, защитаващо своите имена и националната си принадлежност. По време на мирния протест срещу насилственото сменяне на имената загиват 17-месечната Тюркян и 45-годишната Айше Хасан от село Кайлоба на Хала Хаметляр и 43-годишният Муса Якуб от село Кетна. Днес всички ние с вас свеждаме глави и се прекланяме пред тези жертви, за които говори вече цял свят. Макар и поводът да е тъжен, говорейки за жертвите, чувствам се и щастлив, защото никога през годините не забравихте да посетите това свято място и винаги бяхте до техните близки и роднини, за да изразите своята съпричастност и подкрепа към болката и страданието на тези хора. Смъртта не е най-голямата загуба в живота. Най-голямата загуба е това, което умира в нас, докато сме живи. Нека не позволим това да се случва с нас. Нека бъдем истински живи и не само да помним историята, но и да се получаваме от нея. Тази паметна дата, 26 декември 1984 година, отразяваща борбата на мюсюлманското население в България за съхранение на етническото самосъзнание и опазване на религията, се превърна в символ на етническа толерантност и национално единство. Това свято място, на което днес ние свеждаме глави, защото наши майки и бащи, близки и приятели са рискували, дали живота си, е място за обединение. Тук не е място за правене на политика. Никога не сме го допускали. Тук е място за поклонение и покаяние. Дори морето се успокоява и избистря след най-тежки и силни бури. Да се качиш на тази трибуна е както привилегия и огромна чест, така и отговорност. Отговорност пред вас и пред Движението за права и свободи, благодарение на която организация успяхме да извоюваме правата си. А днес ги пазим, за да имаме необходимата сигурност и да бъдем равностойни и равноправни граждани на своята държава България. Уважаеми приятели, убеден съм, че в такъв ден като днешния всички ние се чувстваме по-силни и по-сплотени. И обръщайки се към историята ни, ще погледнем с вяра към нейното бъдеще. Защото днес ние сме тези, които пазим всеки скъп спомен от миналото и в същото време пишем историята, която трябва да се помни от поколенията след нас. Трябва да се гордеят с нашите дела и постъпки, без да има заседнала болка и горчевина в гърлата им, както днес има в нашите. Цената на разбирателството, единството, равенството и зачитане на човешките права и свободи да не бъде никога повече унижения, страдания, болка и отнемане на човешки животи. Голяма е болката и страданието не само на близките и жертвите, а и на всички вас, които изтърпяхте и бяхте свидетели на тези унижения. Всяка година на тази дата се изговарят тези тъжни слова. Изговаряме ги не за мъст и неприязън, не за омраза, а за да се помни и напомни особено на младото поколение. За да не се повтарят такива събития, не само в нашата страна, но и в която и да е била друга част от света. Убеден съм, че всички ние днес се намираме в клетва на решимост да защитаваме винаги имената, вярата, народността и човешката си чест, защото сме длъжници на тези, чиято памет днес свеждаме глави и им отдаваме заслужена почит.